Бояне, аз съм Галин Калцев, прилепа от град Добрич. Съм на 23 години. Поздравявам те, брато! Ние сме най-мощните на земята! Това сме ние, коравите! Поздравявам те, брато! Поздравявам всички мои фенки и фенове! Фенки, обичам ви! И ще ви чукаме с Боян от Варна! Ние сме най-големите животни в стаята Мускул! Това сме ние! Ние може да имаме всяка! Това съм аз, Конан! Това съм аз! Силата и могъществото на века!